Здравейте! С доктор Кирчев днес ще си говорим за нещо много сложно за една блондинка. Мезолимфен венозен дренаж. На теб ще оставя да обясниш, що за чудо е това. Мезолимфен венозен дренаж. На мен ми е сложно. Не мезо, па лимфен, па венозен, па дренаж. Мани. Как го измислим? А то е мани. Ако искаш да започнем, понеже е лимфен, първо да ми кажеш няколко думи за лимфата, лимфната система, как действа. Лимфната система спада към така наречената кръвоносна система. Тоест, имаме артерии, имаме вени, имаме нерви, имаме лимфни съдове. Така. Лимфната върви до вената, непосредствено до вената. И винаги, когато имаме проблеми с лимфата, ние винаги се обръщаме към така наречените венозно кръвообращение. Скажи, да там ще са пуснали една хубава анимация, да си говорим и там пред видеостената. Това за мен ли? Да си гледаме, да си говорим така. И лимфата върви до вената. Ти ми разказвай. Лимфата върви до вената. Когато имаме задръстване, т.е. цялата кръвоносна система е съставена от едно сърце и кръвоносни съдове. Така. Сърцето изпомпва артериалната кръв и тръгва навсякъде. В капилярите, т.е. последните окончания, артериалната кръв се променя и отива в венозна. Така. Самия вървеж на венозната кръв е много по-бавен. И от тук става едно задръстване, става едно наслояване на тая венозна кръв. Тоест, задръстването се състои в различните отпадъчни продукти, различните изменения на серозна течност и така нататък и така нататък. И какво става сега? Ние тая течност трябва да я махнем, за да може да освободиме. Защото застоя на тая течност какво прави? Прави целулит. Застоя на тая течност прави варици. Тоест по-бавното движение на венозната кръв води до затлачване на лимфните съдове. Затлачване на лимфната система. И какво правим ние сега? Значи ние трябва да направим такава процедура и такива процедури или род процедури, които да могат да отприщат тая антизастойна така наречената система. И това всичко се казва венозно-лимфен дренаж. Дренаж значи отпушване. Отпушване, да го махнем, за да може да се оттече и по такъв начин да стане добро кръвоснабдяване и от тук да тръгне. А венозно, защото първо раздвижваме, караме кръвта да се движи по-бързо, оттам или не? Венозно, защото отиваме в венозната система. Венозната, тя е така наречената застойна система. И всъщност тя е най-важната. Не лимфният дренаж. Защо? Защото лимфният дренаж ние фащаме само повърхностната част. Докато венозната система, вече когато тръгнем да третираме венозната система, трябва да я третираме с малко по-други средства. И затова, когато се прави лимфен масаж, той фаща само какво? Той фаща солите, фаща течността, фаща повърхностната част на кожата. Докато когато вече отидем, защото тук вече проблема е от едната страна е здравен, от другата страна е козметичен. От третата страна е естетичен. И сега всичко това съчетано дава добрия ефект накрая. Дава добрия ефект. Добре. Ние малко повече за естетика с теб си говорим сега, но ако искаш и за здравната страна на нещата. Ама искаш и да започнем да правим този венозно-мезолимфен венозен дренаж и да ми разказваш докато го правим. И ще ти разказвам. Значи какво става? Какво трябва да направим? Ти кажи. Ние когато се говори за лимфен дренаж, говори се за масаж, който е в една или друга степен, отпушва всички тия съдове и Ходила съм на косметик на такъв масаж, лимфен и малко болезничък ще дойде. Малко болезничък, понеже може би по-силов за това. По-нежна, по-такава си. Не, по-силов масаж си е, за да раздвижиш всички тези неща, не е ли по-силов масаж? Вече антицелулитният масаж, това е силов масаж. Така ли? Добре, ма ние гоним такъв ефект, правейки това нещо. Ние гоним ефекта, ние постигаме при всички положения ефекта. Поради простата причина, че ние вече нямаме този масаж с ръце,
Да. Нали? А ние отиваме към по-съвършеното. 2010 година вече отиваме към по-съвършеното. Тоест отиваме към Гледай каква грозна картинка е целулита, как се образува. Гледай какви бабуни, какви орехчета, какви неща се натрупват. Аз знам, че го нямаш, така че... Аз го нямам, си е грозна картинка, ти не дай така. Не. Повече няма да гледам. Грозно е плюс това, няма да гледаш, ама и много упорито нещо е това целулита. Много упорито, разбира се. Не, това е състояние, при което вече трябва да се търси причината. Каква е причината? Причината е от метаболитен характер. Първата е генетичната, която се знае. Втората причина това е някъде се къса веригата на метаболитните ензимни системи. От тук вече имаме някакво разкорение, при което вече имаме натрупване на третата причина, това са хормоналните смущения. Тоест, специално естрогена има много голямо значение при целулита. И последната причина, която не е последна причина, тя всъщност на практика е втората причина, това е именно венозния застой. Дай да го раздвижваме този венозен застой. Сега ще го задвижим. Сирма е при нас. Сирма си, нали? Смирна, извинявай. Нищо, няма проблем. Какво ще правим сега? Виж колко е красива. Аз не знам какво ще й правиш, но дай да... Тя пък хубаво те да знаеш. Много е хубава. Сега това, ако очаква да се сбием тук, няма да стане. Най-накрая ще те хванеме двете с Смирна, с ейте пистолетчета. Има и за двете едно за нея, едно за теб. И ще виж как след това ще инжектираме добре. Аз мисля, всеки път му предлагам. Дай малко да... Не. Така. Сега, най-новото, което е, това е Кажи. Това е мезотерапията. Ние правим от известно време мезотерапия, не само при целулит, защото аз ще имам една лекция специално върху целулита. Правихме за болка предния път. За болка ли правихме? Не си спомням. Как не си спомняш? Отдавна беше. Така, сега правиме... Аз нося спомена за срещите ни с теб. Не можеш да си представиш колко дълго време ти не си спомняш още. Добре, правим какво? Знаеш, че чувствата са взаимни. Какво правим? Повече няма да говоря. Така, какво правиме сега? За да може да го подсилиме този лимфен дренаж, ние започваме отдолу. Отдолу нагоре. Първо с масаж и започваме с какво? Няма масаж. Въобще вече не съществува масаж. 2010 година масажа е противопоказан. И има специален апарат, който съм ти го показал. Моля да не да разстройваш ме, толкова обичам масажите. Как е противопоказан масаж? Ето го. Значи ние правиме повърхностен масаж, правиме среден масаж, правиме дълбок масаж, правиме антицелулитен масаж. Всички го правиме тук. Добре, съгласна съм. Така, добре, започваме с това, така ли? И започваме с това. Добре, да. Днес има една приятелка, която беше ходила много на масажи, имала малко целулит, ходила много на масажи. Как ще изчезне целулита? Аз ще гледам също, ще видя през панталона, още има ли целулит, как ще изчезне. Добре. Така, исках да ти кажа за моя приятелка. Чуй ме, моля те, обърни ми внимание с 2 секунди. Ходила на масаж, тя е много сладка, бивша балерина, има много малко тук-таме. Изведнъж след 7-8 масажа, целият става в много целулит. Сякаш отвътре някак си излиза целулит на повърхността. На 34. На 34. Значи има някакъв хормонален момент, който не оди. Който не върви. И именно този... Ама след масажи се случва, разбираш ли, сякаш е изваден на повърхността масажа на целулита, нещо такова. Масажа, целулита бива повърхностен, срединен и дълбок. Тоест при масаж може да бъде изваден дълбокия нагоре. Разбира се, сега ще видиш как ще го извадим дълбокия. И тя спря да ходи, ако беше продължила, щеше ли да изчезне? Щеше да изчезне, разбира се. При всички положения ще изчезне. Сега ще успокоя и ще й кажа... Кажи. Така. Кажи, ти кажи. Дани, ако ме гледаш, тръгвай отново. Имаш още шанс. Сега, какво правим? Какъв целулит видя при нея, че аз не мога да... Имам. Имаш ли? Добре.